от вас успяха да дойдат на, на празнуването в петък по случая Рождество Христово. Предполагам сте успели. Някои хора ми казват на банкета. Да ви кажа, това не е банкет. Банкет е нещо коренно различно. Ние тук сме, бяхме събрани, за да можем да прославяме нашия Господ и нашия Спасител. И ще ви кажа, получих едно съобщение от една сестра, която каза Не съм спала цяла нощ. От радост и мир. Аз чух думи на живот. И си викам, заради този човек се струваше цялото събиране, което имаме. Толкова е велико това, което ние правим като християни. Библията казва, че Божия живот, живота по Бога, християнството, не се състои в ядене и пиене. Обикновено ние какво правим? Като дойде Гергиов ден, какво правим? Ядем какво? Агне. На Никол ден? Да, ние знаем ли Свети Георги какво е направил? Защо го почитаме? Никола, Свети Никола какво е направил? Защо го почитаме? Не, обаче корема е по-важен от Свети Георги, корема е по-важен от Свети Никола, корема е по-важен от Исус Христос. На Рождество колко да са правят? Седем ли бяха? Нали, много духовно число, такова число на, на пълнотата. А, и, и какво се оказва, че всъщност Бог ни дава радостта да, да приемаме надежда, мир и радост от Бога, а ние си казваме чакай да се наям. И да, излизаме на ядени, без надежда, без Бога и без мир. Нека се признаем, това е нещо, за което света жадува. Жадуват го в страните, където има война, жадуваме го в нашата държава, жадуваме го в дома си и нека се признаем, жадуваме го в нашето сърце. Защото ние знаем битките, които водим с себе си, битките, които водим с ближните, битките, които водим с, с враговете. Разбира се, и си казваме, няма ли, няма ли да спре това нещо, няма ли този страх да спре, няма ли това безсъние да спре, няма ли тези притеснения да спрат, няма ли, няма ли, няма ли, а, няма, защото ние сме превърнали вярата в Бога в ядене и пиене. Искам да ви прочета какво казва текста до края. Божието царство не е ядене и пиене, а е правда, мир и радост в Святия Дух. За правда много се говори. Всяко правителство казва, че другото е неправилно. И сега почетни атаки. И горе много нашето разбиране за правдата е свързано с управници, с шефове, с приятели, с такива работи. Но тук говорим за една друга правда между тебе и Бога. Утре, ако ти така се случи, че те няма, загинеш и се изправиш пред Бог. Възоснова на живота, който си живял, какво ще направи Бог? Къде ще те сложи? В ада или в рая? Замислим ли си този въпрос? Казвам ви, че ако тръгнем да си бориме добрите и лошите дела, лошото винаги ще наделее. Така сме направени, че да обръщаме повече внимание на, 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 на доброто, кога стане въпрос за нашия живот и сложим там 20, 30, 50, 100 дела. А, обаче като цяло ние ще знаем, че сме, казва Библията, окаян човек. Нищо не ни ми е наред. Ето и той, който си мисля, че е наред, не е точно наред, защото за да бъде наред, трябва да лъжа, трябва да мамя, трябва да направя нещо, което, което не ми дава после сън, че някой може да го, да го разбере. И радост няма, и надежда няма, и мир няма. Божието царство е правда, да имаш правилни взаимоотношения с Бог, да знаеш, че когато дойде времето да се отидеш от този свят, а ние виждаме, че никой няма гаранция колко време ще живее. Но когато дойде тоя момент да се срещнеш с Създателя, може да чуеш две думи. Едното да е «Махни се от мене, не те познавам», и ти да му кажеш, ама аз за тебе, знаеш, колко работи правих? Той ще каже, да, ама, ти не ги правиш за мене, ти ги правиш защото трябва да бъдат направени. А на друга група хора ще каже, ела, добър и верен слуга, влез в радостта на господаря си. Та има група хора на този свят, за които след смъртта идва радост. Има друга група хора в този свят, които след смъртта идва ужас. И докато сме живи, Бог е дал възможност на всеки един от нас да избира към коя група ще принадлежиме. Оставил е църкви. Няма място в този свят, където да няма църкви. Оставил е Божието си Слово, Библията. Вече го имаме и на телефоните. Ако не можем да четем, ако книгата е тежка или какви ли не е нещата, Бог е направил всичко възможно всеки човек на този свят да вземе този съдбоносен избор, защото в даден момент краят идва. Каквото и да правиш, колкото и билки да пиеш, колкото и каквото и да правиш, колкото и да се мажеш, колкото и да се цапаш, колкото и да прикриваш с грим нещата. знаете, козметика идва от космос. Космос означава ред. И когато се гримираш, козметика ти се вкарваш в, в ред. Защото нещо започва да не е наред. Та когато дойде този ден, когато наистина нещата вече не са наред и а, ти си, деца, вика последния дъх, имаш ли увереност, че ще бъдеш на място, на радост, на мир и на правда? Или ще, ще буташ, както казват хората. Ами мирът? Бог ти дава мир. И когато Бог дава нещо, то е съвършено, защото сам Бог е съвършен. Ти имаш ли мир? Имаш ли съвършен мир в твоя живот? Знаеш ли, ако сега стане нещо, къде ще бъдеш? И друго. Имаш ли мир като цяло в душата ти? Библията казва, Бог ще опази в съвършен мир душата или човека, който на него уповава. И най-вероятно, ако нямаш мир, ти оповаваш на нещо друго. На какво оповаваме? Оповаваме на контактите си. Нашия кум е такъв човек. Като му кажеш, че имаш проблем, вари телефона, прехвърля 10 пъти 10 контакта и ти намира човека, който трябва да, да говориш с него. И за него това е, това е силата. Да имаш контакти, да завързваш контакти с с важни хора. Парите не са толкова важни за него, колкото, колкото контактите. Има други хора, които, а, как да кажа, парите са номер едно за тях. И като има пари, има всичко. Да, но идва момент, в който разбираш, че имаме такава поговорка. Щастие с пари не се купува. Радост с пари не се купува. Мир с пари не се купува. И всичките работи може да ги изборяваме. Идва момент, в който ножа като предококола, ти разбираш, че ни контакти, ни пари могат да, да ти помогнат. Други казват важно да имаш позитивни мисли. Искам да ви кажа, че при хората, които се насилват да имат позитивни мисли, шизофренията е на най-голямо ниво, защото Што? ти се насилваш да живееш в свят, в който няма нищо общо с реалността. И когато се насилваш, няма как мозъкът ти и естеството ти да живее в позитивизъм, когато живееш в, в, тиня. Не става. Знаете го, той вид. Двама се катерят по, Евере, Еверест, един е умира от студ. И он му казва, мисли си за слънце, мисли си за, за море и за такива работи. И той човек, той е починал така или иначе и установява, че починал от а, слънчев удар. Ама той е шега, да си мислиш, че в студа е, топо е топло и, и тия неща. Да, имаш ли мир? Имаш ли правда имаш ли правилно взаимоотношение с Бог, като знаеш, че като свършиш този свят, ти отиваш в радост, а не в мъка. Второто е, имаш ли мир. Имаш една от теха в живота, че каквото и да става, има един, който е много по-велик от тебе. Който надхвърля всичките контакти, които имаш. Може да имаш телефона на Путин, може да имаш телефона на Байден. Може да имаш телефона, на който си искаш президент на света, но те няма да ти вдигнат всеки път. Има един, който Библията казва, че всеки път, когато отидеш в тъмната си стайчка, <към> той е там. И е, когато почнеш да се молиш, той е там и чува, и отговаря, и дава радост, и дава надежда, и дава сила в Живота. <къв> Второто нещо е, третото нещо, изнявайте, е радост. Това е нещо, което ни горе-долу го познаваме. Като ни дадат нещо ново, ние се радваме. Колко време трябва тази радост? Докато някой го щупи, някой го надраска, ние го изтървеме или докато излезе новия модел. Ако е телефон, ако е кола, ако е каквото идея. Пазим го, лъскаме го. Обаче тук се говори за различен вид радост. Радост, независимо от състоянието, в което се намираш. Независимо от трудностите, в които се намираш, независимо в изпитанията, в които се намираш, имаш една нотка на радост, която не е основана на лудост, а е основана на нещо конкретно, че ти, спрямо Бог, си в правилни взаимоотношения. Бог ти е възлюбил, Той ти е благословил. Той е с тебе. И второто, което научаваш, е, че имаш и мир с Него. И когато имаш и мир, и когато имаш и радост, и когато имаш и правда, ти имаш надежда. Ама не е такава надежда, надявам се утре да не вали сняг, защото отивам на работа. Или надявам се дъжда да не е толкова силен или вятъра да не е толкова силен. Имаш надежда, която е основана на Божието естество. Бог не е лъже. И когато Бог каже, че живота с Бога не е ядене и пиене, ти можеш да си уверен, че Бог не, не, не само тая Бог. Бог ти казва, че това не е. Но когато ти каже, че е правда, че е мир и че е радост, ти може напълно да си уверен в това нещо, защото тези неща стават реалност в живота. И когато разбереш тези две неща, че живота по Бога не е ядене и пиене, а е правда, мир и радост, и това ти дава надежда, ти започваш да живееш един различен живот. Библията го нарича превъзходен живот. Живот, в който ти започваш да имаш общение, общуване с Бога на този свят. Когато ти се молиш, той отговаря. Знаете ли за жалост каква е картината при много хора, които казват, че са християни? Отиват на рождество, отиват на Великден в, в църква правят каквото трябва, ако са тук правят едно, ако са в православна църква правят друго, палят свещичка и в техния ум е това, Боже, аз дадах моето, което трябва да дам за Тебе. От тук нататъка Ти поемаш работа в мой живот. Нека си признаем така е. Боже, аз дойдох, не знам ти дали беше в църквата, но аз бях в църквата и ще се видим на Великден или ще се видим на, на Коледа, казваме, ама на Рождество и когато идея да и през другото време ядене и пиене. Пи Ако Бог ни е създал по свой образ и подобие, не мислите ли, че твоя и моя живот може да бъде нещо много по-велико? Може да бъде нещо много по-уникално, така нареченото превъзходен живот. Живот в който ние не си отмъщаваме, ако някой направи нещо лошо с нас, а напротив благославяме. Замисли ли сте за това? Исус казва, молете се за тия, които ви гонят, благославяйте тия, които ви хулят, и после завършва нещо много интересно. Защото така приличате на вашия небесен отец понеже той на злите и на добрите дава еднакво. Ако ти даваш благодат и радост само на тия, които те обичат, ми те всеки, всеки, бандит прави така. Али знаете, пещерата на Али Баба, всички ти бандити се слагат съкровищата там и никой не краде един от друг. Но когато ти започнеш да благославяш враговете си, нещо в тебе става, което се нарича свръх естествено. Какво означава да благославяш враговете си? Някой направи нещо лошо срещу тебе. Отиваш при Бог в молитва и казваш Благослови Иван, който ме излага, който открадна от мене и измислете си, който ви е човека. И го промени. Ама не, за да ми върне парите, той, когато е променен, Бог прави велики неща. А това е първото да благославяш врага си, да не му мислиш злото в себе си. Много често някой ама как, как така? Пробвал ли си да се молиш за този човек? Ами не. Еми тогава можеш да питаш доутре как така. Докато не почнеш да се молиш, докато не почнеш да оставиш Бог да действа в живота на тия, на този човек, а не че и чрез контакти, чрез връзки, чрез потиквания, чрез заплахи тия работи, няма да видиш Божията сила в живота си. И това свръхестественото, за което говорим, то, то не се разбира от този свят. Хората не могат да го съзнаят. Исус казва, ако те ударят по едната буза, обърни и другата. Е, ни много често казваме, като свършат бузите, почваш и ти. Да, ама няма, няма напред това. Някак ще каже, ама това е много слабандрашко. Искам да ви кажа, че най-голямата сила се изявява в това да не направиш нещо, което имаш силата да го направиш. Ще ви дам пример. Има ли по-силен от Бог? Няма. Той е създал всичко. С дъха си може да насвърши както е създал черни дубки, планети, тебе и мене и каквото са сетим всичко, както може живота ти е така да дойде и така да свърши, всичко е в неговите ръце. Библията казва, че ние всички сме съгрешили спрямо Бог и нека си признаем, никой не търси Бога. Кога за последно ви сте сядали да се молите на Бог да благослови детето ви, съпругата ви и там тия работи, и да искате прошка от Бог за конкретен грях, който сте направили. Не като цяло прости всичко. За конкретен грях. Защо ви искате вашето дете да ви се извини, когато направи грешка? За да може детето да осъзнае, че това е грешка и да ни я прави втори път. Вие не му казвате, а, не се притеснявай, да, няма такова нещо. Вие не сте глупави. Бог иска ние да се, думата, която използваме, е да се покаиваме да отиваме при него и да кажем, Господи, съгласен съм с Тебе, че това нещо, което направих и грях, моля Те, прости ми. И е, всички сме съгрешили и ако Бог е съвършенно праведен, а не е дволичник, какво значи дволичник? Дволичник означава да имаш лицеприятие. На някой, що ти харесва, да му простиш прегрешението, друг, щото не е такъв и как изглежда или как се облякал, да му кажеш, ще те смачкам. Бог е праведен към всички по един и същ начин. И ако всички са съгрешили и никой не заслужава да бъде прославен от Бог, никой не заслужава Бог да му пляска и да му каже и такъв човек като тебе няма на този свят, какво мисли един праведен, една праведна личност би направила с този свят? Би я наказала, нали така, за греховете, които вършат. Нашите лица като бъркат, като правят лоши неща, ние наказваме ли ги? Би трябва да ги наказваме, това е начина, който Бог е установил в дума да може да се спира злото. И по който има силата да ни накаже, да ни унищожи с дъха си и работи, в момента, кога сме най-окаяни, изпраща своя син. Исус Христос. Начина по който ни го празнуваме рождество христово. Ражда се. Христос. Думата може да чуете по новините днеска и Месия, което означава Спасител. Христос, Месия, Спасител, означаено Христос е гръцката дума, Месия е еврейската, Спасител е българската дума. Исус, Спасителя. Който идва и не почва да нашамаросва всички, що сме много зле, ами идва и започва да изцерява, да възстановява, да благославя, и да прощава грехове. Прощава! Не ни казва да си откупим или изкупим праведността. Не можем! Твоята и моята душа е толкова скъпоценна, че за да бъде спасена, Бог пожертва своя собствен син. Цялото злато на Вселената, диамантите на Вселената, платината на Вселената и който скъпоценен метал има на този свят, не може една душа да изкупи. И какво разбираме? Божията сила се вижда най-много в това, че когато може да ни унищожи, той избира да умре за нас и да ни прости. когато се възпитавате детето, имайте това нещо на ум. Защото семейството е мини-версия на Божеството. Божеството има съвършена хармония на единство, на любов, на грижа. В семейството трябва да има съвършена любов, грижа. Ма в семейството ние се виждаме голи и ни други. Къде друга да се виждаме? Толкова интимна, толкова близка е връзката там. И когато дойде момент на Рождество, Христово или на Нова година, когато давате подаръци, не дайте да лъжите детето, като му казвате: Слушал ли си? Ако то трябва да слуша, за да получи подарък, това не е подарък, това е заплата. Подаръка се дава от личност която обича другата личност, независимо какво тя е направила, и той има вътрешно желание, вътрешен купнеш, да покаже любовта си към тая личност. Това направи Бог с нас и Рождество Христово. Бог ни казва, слушахте ли? И ни какво ще кажем? О, яди и пине. На Гергиов ден опуках агнето. На Никол ден опуках шарана. На, на коледа яденетата. Слушах. Бог не е глупав, че да напита тия работи. Бог знае, че сме укаяни. Живота ни няма правда, в живота ни няма мир, в живота ни няма радост, в живота ни няма надежда. Живеем ден за ден. Живеем за да оцелеем. Но Бог чрез Исус Христос идва да ни представи нещо невероятно. Спасение, правда, мир, радост и надежда. И всичко това е безплатно. Бог ти казва, скачи от тук до луната и ще те спася. Той знае, че не може. Бог ти ни казва, живее една година безгрешно и ще те спася. Той знае, че между другото, Бог съди и мислите. Не само какво си направи. И не само мислите, ми, намеренията, което означава, че ако ти направиш нещо добро, със зла умисъл, за Бог е грях. Има ли такъв момент? Той ми прави зло, а сега ще му направя добро за да му натрия носа. Вие може да излезете благороден във вашите очи, но Бог не е бодала, Той знае намеренията ви. И всъщност добро дело, да, човека ще намаже от добрената, но връзката ви с Бог няма да е основана на това добро. За Бог е грях. Затова ние в семействата си не се манипулираме. В семействата има безусловна любов. Аз го правя, защото те обичам. Точка. Независимо как ти се държиш с мене. И тая любов би трябвало да промени другия. И когато и двамата са вярващи, става прекрасно нещо правда, мир, радост и надежда в Господа. Свръх естествени. Защо? Тот любовта, която показвате един към друг е свръх естествена, безусловна. В този свят няма безусловна любов. Ако ти, тогава и аз. Ако ти ме почиташ, аз ще почитам. Ако ти ме обичаш, аз ще обичам. Ако ти ме уважаваш, аз ще уважавам и всякакви такива работи. Но Помните ли в началото говорихме, че християнството е превъзходен начин на живот? Коренно различно от всичко друго. Защо? Защото силата да живееш този живот едва от Бог. Чували ли сте за електрическа змиорка? Това е една риба, която е като змия, казват и змиорка, която има силата да произвежда ток 600 вата. Значи, грубо е половин печка. Половин киловатт. И първо е за защита, второто е за нападение. Когато иска да хване някой, удри го с ток и а, животното или се парализира, или умира, и тя може да си го изяжда. Това е змиорката. Има и друг вид хора, които са експерти в тока. Значи, първото е змиорката, тя го произвежда. Има и друга група, които са експерти в тока, те се наричат електротехници. Те знаят за тока много повече от змиорката. Те го изследват, те знаят плюсове, минуси, еднофазен, монофазен, трифазен, петфазен, киловати, трафопостове, всякакви такива работи, обаче се пазят от тока. Да не ги ударя. И фразата е, като удари не мога да му върна. Да го ударя и аз. Много често християните в този свят сме като електротехници. Всичко знаем. Всичко можем. За Бог. Като го питаш, някой може да. Да, да, моля моля, съчетеше библията. Не, не, не. На църква. Да. На, на Рождество, на, на Великден. Хода винаги. Всичко знам. И, и всичките празници ги изпълнявам. Знам какво на Георгиев на Никуден, на Рождество, на Велик ден. Е, всичко знам, всичко знам. Обаче, като тръгнеш да му говориш за правда, за мир, за радост и за надежда, погледа им става един такъв блуждаещ. Защото идея си няма за какво им говориш. В живота им няма правда, в живота им няма мир, в живота им няма радост, в живота им няма надежда. И любовта, дори която е останала, е условна, а не е тая безусловна. Тоест, техният живот е изпълнен съзнание за свръхестествения Бог, но нямат капка от неговата свръхестествена сила в своя живот. Вместо да са змиорка, да имат през тях да минава тоя той е живот. Те са електротехник. Който всичко знае, но се пази. Не знам дали имате духалки, конвектори и такива работи. При вас те са страхотни. И добре изглеждате всичко, но имате една единствена функция. Коя е тя? Да топлят, нали така? И да духат. Зависи с кой е сезон, ако можеш да го пуснеш на, на хладно. Има едно единствено условие, което прави този уред нужен за вас. Кой е Кое е това условие? Контакта, нали така? Може да е най-красивата, ма може с злато да е инкрустирана, може и диаманти да са сложни, може хиляда работи да са сложни, какви ли не неща, но докато не влезе в тока, докато не влезе в контакта, тя е безполезно нещо, което като не ви трябва го. Подхвърляте ритате на балкона, на тавана, на мазето и такива работи. Много често нашето християнство е такова. Ние сме инкрустирани от всякъде. Имаме си кръщче, имаме си иконки, имаме си иконка, имаме си кръсто. Цялата ни къща може да е украсена, ошарена, направена. Обаче като започне човек да говори с нас, на десетата минута се осъзнава, че ние нямаме нищо общо с този, за който казваме, че знаем нищо общо с Бога. Нямаме мир, нямаме правда, нямаме радост, нямаме надежда. Постоянно критикуваме. Думата е черно гледи. Някои пъти послъгваме лицемери. Пред единия съм един, пред другия съм друг. И като цяло, като навлезеш в живота на такъв човек, ти си казваш, че той е най-красивата печка, която съществува, обаче е най-красивата неефективна печка, която съществува. Защо? Тот няма Божията сила в нея. Свръх естественото го няма. Всеки един от нас, създаден от Бог, имаме един кабел, образно говоря, един кабел в нас. Това е нашата душа. Която до момента в който не се включи в Божия контакт, няма как Божията сила да влезе и да дойде в нашия живот. Ма може всичко да знаем за, за душата си, за психологията, за философията, за етиката но какво се сетите? Но нямаш ли Божията сила? си меч, то звънти и кинвал, що дрънка, ти която дрънка много приказваш. Тази сутрин ми приканва, мили брати и сестри, мили приятели, да не сме само украсени. Живот, живота ни с Бога да не е основан на ядене и пиене. Навлизаме в един много специален сезон от църковната история – от историята на човечеството, не само църковната, в който Бог изпрати сина си. Н ние знаем цялата история за рождество и това, и знаем, че е потвърдена исторически. Да не говорим фантасмагори. Има невярващи, които са потвърдили, че Исус Христос е възкръснал от смъртта. Няма друг човек, който това да го... Има хора, които са съживени там, където смъртят такива работи, обаче после са умрели. Докато Исус е жив до ден днешен. Коренно различно. Нещо, което никой религия не смее да го каже, освен християнството. Никой човек не може да го каже, освен а, за Исус Христос. Защо? Тото е истина. Що се е случило? И навлизаме в този сезон, в който Бог изпраща на си в света. Преди малко пяхме една песен Ела, Ела, Емануил. Емануил означава Бог с нас. И спаси поробен Израил. Ти и аз сме поробени. В нашото си черногледство. Ние сме поробени в липсата на радост, в липсата на надежда, в липсата на мир, и живеем един живот, зависим изцяло от другите, от контактите, от парите, от тези работи, но абсолютно независим от Бог. И аз ви приказвам, през това време, което е до Рождество Христово, нека се замислям, искаме ли така да продължа? Искаме ли детето ни да живее по този начин? Аз искам да осигуря на детето си един по-добър живот, научи го на Божиите истини те са вечни. Научи го да се моли, защото няма кой друг да му помогне по-добре, освен Бог. Бог ще му даде и мъдрост, Бог ще му даде и знание, Бог ще му даде абсолютно всяко нещо. И докато го учиш, научи се и ти. Защото много добре знаем, че детето никога не прави това, което му казваш, но това, което ти сам правиш. И това е много важно да го осъзнаем. И Бог го знае това с нас. И изпрати си нас, който ни показа какво означава живот с Бога. Който ни показа какво означава благодат, надежда и радост. Който ни показа какво означава сила да можеш да смачкаш някой, но от любов към него да го пожалиш. И затова ви призовавам. Рождество 2023 да бъде различно за вас. Да бъде момент, в който да осъзнаете, че Божието царство, живота с Бога, християнството не е ядене и пиене, а е правда, мир, радост и надежда, които са естествени. Аз не мога да ви опиша мира, който Бог дава. Вие трябва да го изпитате. Аз не мога да ви опиша любовта, с която Бог е възлюбил всеки един от нас. Вие трябва да я усетите. И една жена и един мъж много добре знае, когато са обичани. Никога на тях ти минава мисъл през главата, той ще ме оставили или тя ще му оставили. Защо? Защото любовта на единия към другия постоянно им доказва и на дела, и с приказки и отношения, и атмосферата в дома е коренно различна. И друго приканвам ви да идвате на църква думи за Господа няма да чуете по телевизията. Прикамна ви и друго. Четете Библията. Ако нямате Библия, ще ви подариме. Сериозно говоря. Ще ви подариме. И другото е извикайте към Господа. Стига сме живяли толкова укаяни. Постоянна несигурност. Той ще ме остави или няма ли да ме остави? утре ще се ли държавата, няма ли да се срине, ще дойдат ли инспектори, няма ли да дойдат, всякакви такива работи. Оставете се в Господа, търсете го, чрез Словото, чтение, чрез молитва, чрез общуване с християни, чрез църквата. Бог затова е оставил толкова църкви има в нашия град. И в селата, където и да си, има църкви. Иди, търси Господа. Библията казва, ако днес чуеш гласа му. Ако днес ти признаваш, че това са думи, които са за тебе от Господа. Не закоравявай сърцето си. Моля ви, не закоравявайте сърцата си. Нека да се помолям. Господи Боже наш, толкова ти благодариме за чудното слово. благодариме ти за Господа Христа, за спасението, което даваш. И за това, Боже, че ти искаш да имаш лична връзка с всеки един от нас. И тя да не е основана на ядене и пиене, а на правда, на мир, на радост, на надежда и любов, които са свръх естествени помони Господи контакта, който ще който всеки един от нас има, да можем да го да го включим в контакта, който си ти. И в нас да дойдат тези свръх естествени неща, за които говорим. И радостта ни да бъде пълна. Защото ти си велик. Ти си славен и ти си чуден Бог. Благодарим ти за жертвата на Исус Христос. Благодарим ти, и чрез това ти показваш твоята сила, че когато можеш да ни смачкаш, ти избираш да ни простиш и да нас спасиш. Благослови всеки един, който е тук. Благослови домовете ни, Господи. Твоя мир да бъде в домовете ни. Любовта ти, Господи, да цари там. Нека, Господи, това рождество 2.23 -та. да бъде различно за нас. Да бъде слава.